Връщаме се в студиото на темите с бизнес акцента за деня. Какво е дропшипинг? Все повече хора искат да започнат работа от дома или бизнес без висока или може да кажем почти никаква начална инвестиция, а тази дейност е точно такава. Това е лесен и удобен начин да предаваш и да продаваш без да имаш собствен продукт или да обработваш пратки. Нуждаеш се само от един сайт, време, пари за реклама естествено и вече имаш готов магазин с артикули, които да продаваш. Моят събеседник в студиото по тази тема е Георги Шопов, предприемач в областта на електронната търговия и управлява собствен продукт, платформа за поддръжка на онлайн магазини. Здравейте и благодаря, че приехте поканата. За да ни разясните на нас и на повечето хора, които не знаят какво е точно дропшипинг, оттам да започнем нашия разговор. Дропшипинг в общи линии е метод за продажба на продукти, който ви позволява да ги продавате без да ги притежавате. Тоест не трябва да имате складова база. Точно така. Да. Това му е основната разлика от останалите вид търгови, е липсата на стока. Това ви позволява да се възползвате от много по-голям брой артикули, които може да добавите във вашия магазин. Спестява ви изключително голям разход на склад, на обслужващ софтуер и прочие. И съответно по този начин, намаляйки вашите разходи, ви позволяват да печелите повече. Трябва ли да направи човек собствен уебсайт? Има няколко варианта за това нещо. Може да се направи собствен уебсайт, това е една от стъпките. Но това, което използваме масово, е да продаваме нашата стока, като изграждаме нашите онлайн магазини в платформи като eBay и Amazon, примерно. Тъй като там вече има изградена аудитория от клиенти и това ни спестява пари от реклама, както казахте в началото. Ако имаме собствен магазин, ние трябва да платим да бъде изграден, трябва някой да добави продуктите, след това някой да направи оптимизация, да пусне реклама съответно и да чакаме да дойдат клиентите при нас. Тоест, ако имаш собствен уебсайт, разходите се увеличават? Абсолютно спрямо, примерно, продажбата в eBay. Колко човек начален капитал трябва да има, за да стартира такъв бизнес, какъвто е дропшипинга в такива платформи, за които вие казах? Ако говорим в платформа като eBay, не повече от 1000-1500 долара биха били напълно достатъчни, за да започне, тъй като самите платформи ограничават възможността за добавяне на продукти на нови потребители. И с времето ви разрешава да добавяте все повече и повече и повече. Съответно в началото дори да искате да реализирате някакви по-големи обороти, това някак да стане. И за това такъв малък начален капитал е достатъчен да си регистрирате акаунта, да създадете съответно фирма, да започнете да добавяте продуктите и част от парите да ви послужат за закупуване на стоката, когато вече сте я продали. Да обясним по-подробно цялата схема, защото зрителите, предполагам, не разбраха как точно ще спечеля аз, ако продавам чужда стока, която не се намира в мой склад. Да, разбира се. Цялата идея се върти около това. Вие може да намерите дистрибутори, доставчици или крайни магазини, какъвто е Amazon, например, в които цената на продукта, който ще продавате, е по-евтина от eBay. Добавяйки този продукт в eBay с вашата надценка, аудиторията на eBay, която търси този продукт, се нуждае от този продукт и направи търсене, може да попадне на него от вашия магазин в eBay. Съответно, купувайки го, те плащат по-високата цена на вас. След като са ви платили, вие отивате при вашия доставчик или в случая Amazon, ако използвате ритейл арбитраж. И съответно плащате стоката там, давате адреса на вашия клиент и нямате други ангажименти относно доставката и следващите стъпки за продукта. Вашият доставчик се ангажира да изпрати продукта до вашия клиент на неговия адрес, да ви даде номер на товарителница, която да покажете на клиента си и съответно разликата между двете цени, приспадаме таксите на eBay, тъй като за да продавате при тях, съответно има такси, разликата е вашата печалба. Добре, защо ще изберат вас, когато, да кажем, продавате, както вие казахте, на малко по-висока цена, с тази на търговска наценка, която вие слагате, а не да отидат и да си купят продукт от Amazon, да кажем, както вие дадохте пример. Значи, няколко са причините. Една от основните причини е, че хората нямат време да търсят
на много места. Тоест, първото кликване в Google и намираш нещо и по-скоро дотам. Първото влизане в eBay, преглеждане на първата страница от продукти, един от тях ще бъде изберен. И ще изберете един от тях и ще го закупите на база заглавие, снимка, описание. Цената няма да бъде определящ фактор. Ако има много голяма разлика между две цени на една и съща страница, да. Но иначе не. По-определящият фактор в конкретния случай е това, че платформи като eBay не подреждат търсенето по цена, а по най-точен резултат. Тоест, ако вие сте направили правилно заглавие с ключови думи, нали, един вид както да си оптимизирате сайта, вашата обява ще се позиционира по-напред, съответно тя ще бъде видима от клиента ви и тогава цената няма да има никакво значение, защото ако той хареса вашата снимка, вашето заглавие, описанието ви, което се направи на продукта, колко е хубав, колко е качествен, няма да отида на 10-та страница, където да е по-ефтина. Няма да отида на 10-та страница, точно така. Отделно потребителите са свикнали да ползват своите платформи. Тоест, ако един потребител е станал потребител на eBay, той няма да отида да купува от Amazon, само защото му е $2 по-ефтино или 5 или 10. Той е доволен от самата платформа, тя му дава сигурност и гаранции, че ако има някакъв проблем с продукта, нали, той ще бъде решен и съответно той си пазарува от нея. Как да изберем стоката или стоките, с които да започнем? Аз като човек, който нямам никакъв опит в тази област, бих избрал да кажем някаква електроника, защото знам, че това се купува често. Младите хора искат да си сменят телефоните, таблетите, лаптопите често. Да. Това е правилно до някъде, но електрониката, примерно, има гаранции. Ако продавате на американския пазар, тъй като ние започнахме малко с дропшипинга, но може да извършвате този вид търговия в целия свят. Нямате ограничението на границите. Ако продавате в Америка, хората, купувайки си електроника от вас, ако има някакъв проблем, те просто ще отидат и ще занесат в сервиза на съответният бранд. Ако сте в Европа, в по-развитите страни, пак няма да ви търсят, но ако сте примерно продавате в Източна Европа, за електроника почти всеки се свързва с фирмата, която му е продава стоката. Това би било тежест за вас. В момента, занимаваме с това повече от 3 години и от самото начало, най-удобно е било да се продава примерно продукти от категорията Home and Kitchen, т.е. продукти за градината, за дома, от кухнята, тъй като те не са чупливи, рядко и малко чупливи, рядко се чупят, рядко имат проблеми. Човек си купува, примерно, столове и маси за градината, той е видял снимката, хареса ли са му, като си ги купи, няма да ги върне, тъй като като седне на тях не са му чак толкова удобни. Е, да, примерно. Това го няма в условията, че предлагаме удобни столове за точно всички. Точно така, да. Докато с техниката, както казах, може да има проблеми с гаранциите. При дрехите може да се окаже, че размера не е S, както е смятала дамата, е XL, правилният, нали, размер. И съответно да има връщане, защото не става и вие сте написали някаква грешна информация, която не е такава. Добре, как да се справим с тези все пак ниски печалби и конкуренцията? Защото това, което вие ми разказвате, все пак предполагам, че и други хора са се сетили и конкуренцията, точно, особено да, както също така споменахте, тя не е в национален, а в световен мащаб. Абсолютно. Най-лесният начин за това, той е правилният начин, то няма лесен и труден всъщност, като се замисля, е да си направим нашите продукти максимално добре, да опишем максимално добре продукта, да направим максимално добро заглавие на продукта, тъй като търсенето примерно в платформата на eBay се определя най-вече по база името на продукта. Съответно, снимките, които ще използваме от нашите доставчици, могат да бъдат подобрени, ако е необходимо. Всеки продукт има спецификации, дали е сингъл, дали е сив, черен, кафяв, какъв е продукта. Колкото се може по-подробна информация за продукта. Това нещо помага на продукта да бъде класиран по-добре, независимо дали е в eBay, дали е в ваш сайт, дали ще се класира в Google, нали? По този начин е много по-вероятно вашите клиенти да намерят продукта, съответно като видят всичката информация, която им е необходима, и да закупят продукта. Добре, за колко време да кажем тези пазарни платформи, да ги наречем, онлайн, дават тази търговска отстъпка на
човека, който се занимава с дропшипинг, не трябва ли да чака един месец да преминат всички поръчки за месеца и тогава да се отчетат на съответният търговец? Значи, ако продавате в eBay или на собствен сайт, парите постъпват по вашата банкова сметка веднага. След като е реализирана продажбата, с изключение в eBay през първите няколко месеца има задържане на тези пари, докато конкретният продукт стигне клиента. Ако вие сте сложили номер на товарителница, 3 дни след като е пристигнал при него, те ще ви ги освободят и вие може да ги ползвате. В платформа като Amazon, тъй като и там може да продавате, задържането е от порядъка на около 2 седмици. Т.е. всички продажби през първите 2 седмици ще бъдат изплатени в последствие. Затова и нашите съвети са да се започне в платформата eBay, тъй като може да започне с много по-нисък капитал, много по-бързо да се случат нещата за вас. И съответно започне да работите с парите на вашите клиенти, а не с вашия капитал. Освен вас, има ли и други българи, които търгуват по този начин в тези големи платформи? Много българи към момента. За последните 3 години страшно много става популярно това занимание дропшипинг и все повече и повече българи се занимават. Както казваме, тук няма толкова голям пазар и затова вие обръщате внимание навън. Точно така. Значи, масово се продава на американският пазар и в UK, в Англия. Те са едни от най-големите пазари за дропшипинг в момента. Но не трябва да забравяме, че Европа, цялата Европа като Европа е колкото Америка, така че пазари като... Даже по-голяма е като брой на население. Да, като търговски обем имам предвид, тъй като в Америка, доколкото аз имам информация, търговските обеми са общо взето почти колкото цяла Европа. Там много повече се купува онлайн. Съответно, нито и Италия, и Германия, и Испания са добри пазари и не са развити към момента от хора, които се занимават с това нещо толкова активно. Съответно, конкуренцията би била много по-малка. Благодаря ви за този разговор. Хвърлихте светлина върху една наистина гореща тема, интересна за младите хора, които искат да започнат свой предприемачески път в интернет, да продаваш нещо, което всъщност не си негов собственик и да печелиш от това. Така завършва днешното издание на темите. Довиждане, до следващия път, уважаеми зрители.